Добър вечер! Значителна облачност, краткотрайни валежи и грамотевични бури. Такова време ни очаква в неделния ден. На повече места и по-интензивно ще вали в Северна България и Родопите. Предупредителният жълт код е в сила заради очаквани количества на валежи около 20 литра на квадратен метър, а на отделни места и до 30-35 литра. В 4 области е в сила оранжев код заради валежи на места достигащи между 45 и 65 литра на квадратен метър. Възможни са и градушки. Ще се появи и слаб до умерен северо-западен вятър и с него ще прониква по-хладен въздух. Температурите в повечето места ще са между 22 и 27 градуса, а в крайните югозападни и югоизточни райони и до около 30 градуса. И въпреки облачната и дъждовна прогноза, не бързайте да се отказвате от плаж утре, поне до към обяд по морето ще има доста слънце, а след обяд само на отделни места, главно по северното крайбрежие, ще превали. Планините обаче няма да са много гостоприемни, ще вали, ще има и грамотевични бури, ще бъде и по-хладно с температура на височина 2000 метра около 10 градуса. На Балканите утре отново ще има валежи и грамотевични бури. В много райони явленията ще са интензивни, а в Западна Румъния ще паднат и значителни валежи. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа ще се задържи слънчево. След обяд в района около Алпите ще превали и прегърми. В Източна Европа ще има краткотрайни и интензивни валежи. В северната част на Пиренейския полуостров също ще има валежи и грамотевици. На юг, както и над Централното Средиземноморие, ще бъде слънчево. У нас в понеделник и вторник валежите ще продължат. Първия ден ще са в цялата страна и ще са все още интензивни, а във вторник ще вали повече в Северна България и Рило-Родопската област. От сряда вече ще има повече слънчеви часове, все още са възможни и превалявания, но те ще са на много по-малко места и ще са краткотрайни. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!